Ама... Уж хода от време на време, водите че хода. Ходиш ти, нищо не разбираш и ходиш. Мъкни ме. Ти като нямаш математика не се обаче. Това да ми е проблема. Ами да бе... Аз се науча да смятам колко е 2 плюс 3, колко да върна рест от магазина. Не, просто. Защо е, бъда? Не, един господ знае. Трябва се. Що си махна за гушките? Защото ми харесва, бе. Къв си тия мишок? Не цикай, това е някаквата песен. Абе бях пуснал Кени, бе, тапак. Но защо така? Класка тасер, играем тасер. Абе, он няма, сега ще дойдеш и убий бота, тапак. Оф, брат. Кой е това? Рампа чисто. Апартамент. Ица, би! Три мити има. Какво направи, бе? Нож. А защо така стана? Мога ви дропна нещо. Не. Аха, ама нямаше ви дропна. Дропни си аналната девственост. Не, вече дропна. В смисъл, няма какво дропна вече. Късно е. Зли. Кое е по-лошо? Да играеме CS или да играем CS да послушаме Джорджаното? Не знам. По-мало ще слушаш Джорджано, в смисъл. Хубава музика. Classic music. Оф, тия сядъчките са ми дал, аз взема ли кил? Under? Lower има. Къде е? Under. Under? Един under, един горе има. Не, брат. Не сериозно. Ап. Тихо, бе. Андър! А, да. Кога го пусна това, бе? Ооо, жилаш! Крида покрита? Предпочитам... Ще отпочитам, бе. Йес! Това вика йес! Цехите му! Пава си ден. Никво няма са кефе, бе. Йес! Йес! Взем гол! Купиш, взем гол! Им през малка. Да му е тъпо. Настроението. Също е на 6. Това ми напомня на Методио. Да, на мен. Аз първо това е към Мето, който е така, брат. Та-ба-ла-ла-ла! Той апартмент! Еее, те база! Ти бейс! Ето къде е под дясно педала тази тетъл на майка. What? Плутно. What? Come on, M&M! Тива ме на купаната си. Ай, че ще убият M&M! Аре, Мишко! Тропни му, тропни му така, педал. Минус 89. Не отиваме на купон. Дай си размени мемките, искаш ли? Кой? А? Тенги.
Дангер. Дангар. Трябва тоже от Иса. Той не знае. Вандал. Мига чист за сега. Ампа, флашка. Флашка пак. В това смея ви, приятел. Това сну, не мога върви да ева. Аз си промена М-ката, мата. Петре! Простак! Ти нема такова? Ми аз на рампата горе, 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 горе. Излезе от пауза на рампата на дървото. Ще си взема М-ка. Дай ми М-ка. Денгю. Антон, дон, дон, дон! Коледно ми е едно такова. Дзън, дзън, дзън. Чук, чук, чук. Коледа е фан. Това молотов, ник врата не върса. Андър. А, изби. Кой има? Кой има фалър? Изби! Изби ли, Димитре? Да. Сега, за всички по света. Добър пас, Моди. Няма. Няма друг път, ева. Каде? И ми излезе. Абе, на за тебе, бе, селянин. Вижте си. Кога мина? Той бил шорт. Има ткачник тук, ето го видях го, май. Коле, да. Дева, майка. Ай, ще ударя. Ето. И шеж. Дарил, дарил. Не. Ти си избра калашника, мъж. Добре, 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 добре. Ти гръба. Маршляк. Тя флашка... Това ли беш? Ще гледам балас. Има палас. Шок, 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 шок. Колко са? Двама видях. Единия го взе, двамата ги взе. Чакай, двамата ли съм ги взел? Да. Ее, фак, what? Къде е? Минал през мина. Имаш от палас, брат. Фак. Това ще се скриеш. Искам да убивам. Се крия. На сайта отгоре. Още имам. Добре. Моня. Или е тук? На Б е, бе, бате. На Б е, аз не знам. А вие отишете ли сте, верно, е двамата? Зелим това. Кухня, кухня. Кухня, кухня. Да, бате, тебе ще чака. Давай, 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 давай. Нашия, бате, нашия. Значи... Взел съм, поне съм му взел кръв. Колко му си? 74. Вампир. Защото сме на коледна вълна. Стрелям се, не знам дали има някак. Оу! Underpass! Майко! Кво е това, момче? Все едно го заклаха, човек. Чакай, успокой се, успокой се, изчакай, успокой. Няма, чакам. Да, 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 36 кофа, бате.
То не беше и кофа. Вие ба майка ще ви бава. Тасев, ние не сме тука на някакъв български скапа. Ти кажа ми, ти не мога да ми викаш така. Я съм... Завърнено ти. Тасев ли му каза? Вау. Е, нашия лев, нали бе? Мама ти да е, бе. То сме пет човека мала. Точно долу, да. Какво? Браво, Димитре. Добре, бе, как ще му взема 83 с АВП-то, бе? Как става това, бе? В коя игра 80 става тия лейна, бе? Само се си малко. Тя са на мида. Бомбата отзад е тук. Добър къп, Педре. Данс. Добър, знам. Играй по-близко. Или не, сетам. Е, не мога, защото ще ми пръсне. Идва, взе бомбата, с това ще взема. Window. Браво, си. Оп, на малко е. На window, бе. На window, не бе. Ма много на малко е. Ти жопа. Къде си тази? Данки, ма не може да дропам. Не, аз по. Аз по-взявам една бомба. Е, то са... Бота са ме пеба. Е, той се оправя и се пребавят. Пак и се мине. Ма се в някакви моменти се пребавя. Апартамент. Ще фърлите му от топ, дето не съм тоя път. На Б. Двама андерпас, двама. Как ме набит? Брат. Един на Б. И вързания. То е само един наш. То как ме уби вързано. Губим играта. Българския фестивал. CSGO с народна музика. Пати по мията. Аз съм гнетнал. Та песен на мраз. Аз много я обича, но... Защо? Брат, стига. Стига бе, вчера съм се капал. А, оня ден в неделя. Само неделя се къпи човек. Аре, Тасев. Сити ме, брат. Кристек, защо има толкова ранките, а това не може? Брат, не, са 7 човека, бе. Та въртка да не бяха 7 човека, аз видях повече от колко трябва. И аз видях повече от колко трябва. Да си викнали някакви приятели с тях. Айде, лапай чушки, курво. Да, да, през кашона е, ба, то кашон да е, ба. Шорт. Да, бе, разбрах, че е шорт, ама, като казваш шорт, помогни ми, бе, да е, ба. Излаз, направи не... Кицен. Де ме ретарда, да е, ба, брат. Творих скапаното, бе, то ми вика шорт, ба, ти ми стиф. Жигубото, кой си казе? Да, бе, пе. Авто ли е? Еми нищо, то от номер е да стоиш жив, па ще му го взема. Кажа... Естествено гранатата ще ма прасни в мене, брат. Минус 81. Абе, какво правиш бота, бе? Още е го чака. А, това съм бота, бе, брата. Защото го гледа, брат, му казва 15 пъти, той има умен синя, вместо да помогне, брат. Да, кликбейт, бат, е перфектна игра.